Добър ден на всички и добре дошли на днешното събитие, а именно учредяването на неправителствена организация «Мандат». Председател на новоучредяващото се НПО е господин Гънчо Гънчев. Днес, 11 май 2023 година, аз и моите колеги обявяваме пред вас учредяването на Национален инициативен комитет «Мандат». Това наше гражданско сдружение се поставя следните цели. На първо място, ние ще се борим срещу порочния олигархичен феодален модел на управление както в местната, така и в централната власт. Нашия анализ сочи, че в момента в общини, в които кметовете по места са повече от 2 и 3 мандата, същите са влезнали в изключително сериозни корупционни, икономически, политически, социални и всякакъв вид зависимости. Както казах, това пречи на развитието на гражданското общество, пречи на младите хора да се реализират по места. Техният избор или да бъдат част от това статукво, или да отидат в големите градове, а втората им стъпка е Терминал 2. Днес си поставяме следните цели. На първо място, ние сме за конкурсно начало на всички длъжности в държавната администрация. Конкурсите според нас трябва да бъдат провеждани от арбитраж, който също да е с мандатност. Ние ще се пообмъчим по всякакъв начин, с всички средства на демокрация, чрез подписки, чрез сдружения, ако е необходимо и чрез референдум, чрез нашите партньори, политически, да внесем един законопроект на първо място, промени в законопроекта за местното самоуправление и за местната власт, в което точно и ясно ще бъде упомената мандатността на кметовете по места. Единствено и само с мандатността ние можем да разрушим този порочен модел на управление.